Ей, хубаво е да бягам от самия себе си, опитвайки се да хвана съдбата в ръцете си, но тя знае как да се изплъзва. Толкова съм изморен, но не ми омръзва да се изправя, след като съм паднал, отново да излея душата си в моето слово. Казах и че ако замине всичко ще свърши, а тя се остави чуждо мислене да я прекърши. Но аз знаех за лицемерието заседнало в сърцето й, затова не вярвах на сълзите върху лицето й. И си тръгна на 4-та година, сподели го с баба ми, но вечерта почина. Исках да я събудя, но съм просто човек, затова на сутринта я прибрах в ковчег. Гледам през прозореца, майка се връща, усещам я, тя плаче и ме прегръща. Най-накрая баба ми събрано със съжаление, за кратко за собственото си погребение. Случи се в онзи скапан ден, денят в който си тръгнаха от мен. Но пази малка част от сърцето си за мен, именно си в него до последния си ден. А след това ще бъдем заедно, но в друг свят. А сега е време да напуснеш моя дат и да ме оставиш да горя сам. Сърцето ми трябва за друго, не можах да ти го дам. Но не тъгувай, продължавай само напред. Щом ти се усмихваш, значи всичко е наред. И някой ден ще се върна в сърцето ти или душата. Дали съм на небето или под земята, ще се върна. Само ако ти го желаеш, ще бъда винаги до теб. Но ти го знаеш, разбрали, мърша?